Здравейте, приятели! Здравейте на всички, които гледат това видео. Казвам се Красимир Галбачев и се радвам да бъдем отново заедно. Искам днес да споделя. Едно видео а, на една тема, която знам, че ще ви бъде а, интересна и полезна, а именно изкуството да се променяш. А, това е много, наистина може да, ако навлезем в дълбочина, е една много, много, много дълга тема, която със сигурност а, така може доста ползи да извлечеме от нея. Но в крайна сметка ние хората имаме избора как да се променяме. Позитивно, негативно, съзнателно и така нататък. Ние имаме тази сила в себе си да изберем как да се променяме. Всяко едно нещо в природата така или иначе се променя, но тук искам да наблегна на нещо много важно. Как а, може да използваме нещата, които не можем да променим? Тоест, ситуации, които ние не можем да променим, как да ги използваме в наш плюс за нашия бизнес? Ще ви дам пример. Организирали сте, да речеме, в неделя седнали сте, организирали сте пет бизнес срещи от понеделник до петък и няколко представяния на продуктите. Идва обаче в понеделник и в последния момент ви отпадат, да речеме бизнес срещата ви отпада, защото човека има някаква семейна ситуация или са му ударили колата, нали, да не се случва, но има някаква ситуация, която го възпрепятства да дойде на тази среща. Нормално е, хора сме, случва се всичко. И... Тук, в тази ситуация, която се е случила, имаш два варианта. Единият вариант е да се вайкаш и да се оплакваш как ти е пропаднала бизнес срещата с примерно някой много важен кандидат, който така си виждал, че има потенциал да бъде една от звездите в твоя екип. И втория начин е да приемеш тази ситуация като просто обикновена ситуация от живота и това време, в което, да речеме, не си могъл да направиш тази бизнес среща, ти да го инвестираш някъде другаде. Примерно, да четеш книга или да се чуеш с твоя наставник, менеджер, лидер, човек с когото работиш, или да видиш някое поредно обучение, да изгледаш нещо полезно за теб самия, да изучиш някое ново умение, техника за работа и така нататък. Тоест това време, което не си могъл да осъществиш тази бизнес среща, не поради причина, че не си искал, а поради ситуация, която не зависи от теб и която ти не може да контролираш, това време да го използваш за себе си. И може да има много такива ситуации. Може да има ситуации, човек да не ви дойде на бизнес среща, защото вали дъжд и му е студено, и не му се излиза, и ти звъни преди началото на срещата. Абе, аре да отложиме срещата. Тук вали порои, не ми се излиза, нямам кола, трябва да чакам транспорта да пътувам. Нека да го направим в друго време. И ако човек е решил да отложите тази среща. И да не се види с теб, той така и не, че или иначе няма да дойде, няма нужда да го убеждаваш в противното нещо. Напротив, вижте, когато и на двамата ви е окей. Но вместо да се оплакваш от тази ситуация, вместо по някакъв начин да драматизираш с нея, наистина това време, това нещо, което не зависи от теб, ето както е било в случая пример, по който ти дарах, инвестирай го по най-добрия начин за себе си. Винаги може, естествено, но да го инвестираш в това да гледаш поредното реалити шоу или просто да мързелуваш на дивана с а, купа пуканки, гледайки поредният а, епизод от някакъв хитов сериал, няма лошо. Но целта е това време ти да го инвестираш наистина, което а, така ли е, че си изчалва да направиш бизнес среща, пропаднала ти е поради някаква ситуация, която пак казвам независи от теб и целта ти е това време вместо да се оплакваш или да а, изтъкваш как всичко е срещу теб и да се убеждаваш, че този бизнес не е за теб, да повтаряш не е такива вярвани убеждения в теб самия просто тази ситуация да използваш по най-добрия начин за теб да надградиш, да се самообучаваш, да се самоусъвършенстваш, да, както казах, да прочетеш някоя нова книга или да започнеш някоя нова книга такава, да видиш някое обучение, да се чуеш с лидера, да направите брифинг, да изкоментирате някакви неща, да се чуеш с някои, примерно партньори, да изговорите някакви неща по бизнеса, стратегии, начин на работа, месеца и така нататък има как човек да запълни това време качествено. И това е нещо много ключово, как ние да използваме нещата, които не зависят от нас, нещата, които ние не можем да променим. Защото когато човек не е дошъл на ваша лична среща, защото вали сняг или е огромна жега вънка или вали порой и не му се излиза, това е ситуация, която ти не може да промениш. Ти не може да накараш дъжда, да за да спре да вали и на него да желанието за бизнес среща. Но тази ситуация и това време, което така или иначе не си могъл да провериш срещата, естествено, винаги може да се видите и на дистанционна среща такава, но в крайна сметка, аз държа на живия контакт, особено ако човек има как да се видите, сте в един град или в близки градове, няма по-силно нещо от това, тъй като това е бизнес, все пак между хората. Но в крайен случай, естествено може да направите дистанционна среща, но ако не може дори да се направи и дистанционна среща, целта наистина е това време. Да видиш как по най-добрия начин можеш да го инвестираш в себе си. Защото замисли се, ако четеш само по 10 страници на ден книга, 10 страници на ден, това са над 3600 страници на година. Колко книги са, не знам, в зависимост от големината на книгите, но със сигурност не са малко и със сигурност много неща ще научиш. Отдадените книги, особено ако това нещо го приложиш после и на практика. Така че използвай наистина по най-добрия начин такъв тип ситуации, които по никакъв начин не може да промениш. Използвай ги по най-добрия начин за теб като трамплин, ти да се самоусъвършенстваш. Благодаря ви за това видео. Успех и до нови срещи. Чао!